Денят, както винаги, започва с закуска. Днес ще готвя сирники и ще пробвам да ги направя от ето такава извара. Взех си от Lidl. Някои хора ми писаха, че не им се получава да направят топчици. Ето, както виждате, с моята извара също не ми се получи. И аз просто сложих с ложичка, ще изчакам и ще ги запържа на другата страна просто и пак ще са вкусни. Не забравяме и за вода. Добър апетит! Често получавам въпроси от вас, кого гледам на YouTube. Ето, гледам руски блогери и това също е една моя любима руска блогерша. Аз вече си оправих и си направих дори и грима и исках да ви покажа ето този готин домашен комплект, от който наистина съм в възторг, защото качеството е уникално. И за да знаете, че в момента провеждам giveaway в моят инстаграм, където може да спечелите или такъв, или някакъв друг от домашните костюми на Affect Sleepwear. Така че да, отивайте в моят инстаграм, за да може да спечелите нещо такова. Ето какво готино качество. Наистина много хубаво. Аз сега малко ще подреждам къщата, защото има малко разхвърлени неща и между другото исках да споделя с вас моят метод за почистване. Значи, аз всеки ден имам определени задачки, които трябва да изпълня. Например, днеска трябва да изчистя всичките огледала. Утре това ще бъде прах от някакви такива масички и така нататък. И всеки ден има нещо, за което отделяш примерно по 5-10 минутки и по този начин поддържаш дома си постоянно в чисто и хубаво състояние. И аз реших защо да не споделя с вас всичките тези задачки в моят инстаграм. Така че от 1 март аз всеки ден ще качвам в сторията тези задачки, които ще трябва да изпълнявате заедно с мен и по този начин за един месец ще направите вашата къща чиста и просто после ще поддържате чистотата. Според мен това ще бъде много готино, така че да, от 1 март очаквайте в сторията ми ще има такова предизвикателство. Вече съм почти готова с подреждането, както виждате. Перфектничко. Измих си подове, измих си всичко в банята, огледалата, душкабина. Честно казано, аз много обичам, когато вкъщи е толкова чисто, защото това ми дава все едно енергия да правя, да работя, да правя още нещо и просто ми е по-приятно да знам, че на дивана сега няма нито едно космиче на Оливия. Леле, много силно дуваха вятър. Направо не мога да повярвам. Записах заставката за видеото, което ще излезе в понеделник с нови идеи за закуски. Да, и вече съм облечена спортно, тъй като след малко отивам на фитнеса, ще взема и вас с мен. И до вечера ни предстои нещо много интересно. Тази вечер ние с моите приятелки ще правим нещо традиционно руско и задължително ще покажа и на вас какво ще бъде то. Аз съм отново с това екипче от MyProtein, го знаете вече. Честно казано, може би най-любимият ми екип. Аз поръчах горнището от същия комплект, обаче без ръкави, за да има и за лято. Така че го чакам, май трябва да пристигне вече утре. Задължително ще ви покажа как изглежда и друго горнище от този комплект. И да, все още действа код за отстъпка Вики МП. Най-накрая съм готова за тренировката. Време е вече 3 часа. Аз си налих водичка в бутилката. Днеска без ПСА, без нищо. Просто така ми се иска. Сега се сетих как преди няколко години на мен ми беше малко срам да нося с мен някакви храни или вода в бутилки. И аз си мислих все едно, когато носиш нещо с тебе в едни и същите ти бутилки, така да кажем, това означава, че не можеш да си позволиш да вземеш нормална вода. Или може би това идвало от някакви деца. Не помня аз даже кога точно било такова време, когато съм мислила това нещо, но със сигурност знам, че минаваха ми такива мисли в главата. Наистина много се радвам, че вече живеем в такова време и че това е по-добре, отколкото да купуваш винаги нови бутилки. Но аз не мога да те взема с мен на тренировка. Извинявай, моля. Не мога. Не мога. Защо си досваш?
Тръгваме за тренировката! Пристигнах! Сега отивам до магазина да си взема няколко неща. И ще ходя моя приятелка на гости, за да правим една руска традиция. От няколко дни търсих ето тези скирове и най-накрая ги намерих. И знаете колко си взех? Взех си 6 и взех си още нещо за нашата традиция за тази вечер. И сега отивам да взема Анастасия от тях и отиваме на гости. Отивам да взема Анастасия. Анастасия вече 5 минути ми чака, а заради тези трафиците не мога да стигна бързо до нея. Палачинки тайм! Какво правиш тук? Палачинки, посрещаме пролета, масленица, руска традиция. Аз съм днес отговорна за палачинки. Хубаво. Изглежда много вкусно. Ей, всичко готово, Анастасия донесе дори Хавиер. Нутела, сметанка. Започваме. Аз току-що си прибрах и сега ще ти покажа какво си взех от Lidl. Нищо ново не си взех. Взех си едно аранче, за да го има. Взех си такива изварички или по-скоро кота чиз. И 3 вида от скир. 3 различни вкуса. И аз вече ще сядам да монтирам този влог. Денят е приключил. И аз се надявам, че ви било интересно да бъдете с мен цял ден. Ако ви беше интересно, моля, оставете ми палец нагоре. И не забравяйте да се абонирате за моят канал за повече интересни и полезни видеа. Скоро ще се видим отново. Целувки и чао-чао!